свалят звезди. Но този път не позна, не позна, ще си с мен, ако аз го реша. Няма не искам, няма не дей, щом ти желая, ставам судей, без не мога и без лъжа. Няма не искам, няма не дей, щом ти желая, ставам судей, без не мога и без лъжа. Твойто не, за мене не да. Танци, група Куко Бет. Добър вечер, уважаеми зрители! Здравейте, казвам и на вас, скъпи гости, които сте дошли да ме гледате, мен и моя екип на живо. Здравейте, радвам се да видя. Добре сте дошли. Предполагам, знаете от рекламите, тъй като ние излучваме реклами на това, което ще правим тази вечер, ще се случи нещо, което се нарича вечер на северо-западната култура. Това за вас, предполагам, е интересно, за мен е мъчение. Това за вас е любопитно, смешно, забавно, а за мен това е един тормоз, свързан с очакване да дойдат от СЕМ, да ме накажат, да ме ликвидират и въобще да ми се случат всякакви неща, тъй като по принцип, по смисъла на българските закони, няма право да има цинизми, а пък не знаено защо вечерта на Северозапада и въобще този хумор северозападния е изтъкан от цинизми. Там няма нищо смешно, в което да няма... Не мога да ги кажа тия неща. Не мога да ги кажа, но има едни хора, които спокойно ги произнасят, защото те са оттам. Те са от Северозапада. И за мен е, не мога да кажа удоволствие, да ви представя представители на Северозапада. Борис Сотарински, Георги Милчев Годжи и Краси Радко! Разбираш ли от езика на жестовете? Разбираш ли ме? От езика или от жестовете? От език на жестовете. Body language. Да. Това е когато с тялото подсказваш това, което искаш да кажеш. Разбираш ли с езика на моето тяло? Да, разбирам. А ти... Нали, но... Не гняв, предупреждение. А ти разбираш... Не, не искаме да започнем. Добре, може ли да ни го обясниш като езика на жестовете, без да говориш само с жестове? Да. Ние... А ти на нас? А, после. Ясно. Ако нещо сгадиме... Нали знаеш, ще... после? Да. Да. Нали? Да. Искаме да започнем нещо... Не, преди да започнете. Ти разбра ли езика на body language-а ми? Да. Без ти? Да. А що той е седнал на един стол по вие двамата на друг? Немаха той. Той е най-големия паровец. Троен диван. Просто са му големи това. Какво сте? Големи просто... съм. Големи съм от това. И затова съм си изложил. Служете червена точка. Моля ви се от сега да започнем както трябва. А ние сме с... Хемороиди. Искаме да започнем с една благодарност от името на целия екип. Наистина, това го казвам съвсем сериозно. От името на Краси, на екипа, че... На всички, че всъщност днес ни бяха преведени заплатите, за което ти благодарим. Краси... Днес Краси ви каза, че... Я млъкни. Чакай да питам другия иронията. Коя дата е днес? Не, а днес, Краси, че похвалиш си, че си е платил тока и парното и... Коя дата е днес? Първи. Ти имеш... се казва първи, а се казва първи. Значи как е на английски първи? Как е на английски? Фръст. И между другото си говорихме с Краси, че няма да е лошо, ако ти вземеш решение да ни плащаш и на задушница. Само на задушница. За Бог да прости.
Давайте с вечерта на Северозапад. Искаме да ти кажем, че ние с Краси днес подготвим една много емоционална песен. Ще я направим акапелно, защото тя изисква голям емоционален заряд. Краси, ако си готов, искаме да участваме заедно. Песента е от творчеството на Куку Бенд. Да, ще я направим, като аз ще му акомпанирам. Искам, Краси, да вложиш много енергия, много страдание. Като в клипа, както е. Като в клипа и да бъдеш много емоционален. Това е специален поздрав за нашите зрители. Готов ли си? Ма да станем. Да. Ще помолим за тишина, защото да взема долните регистри. Долните регистри да ги вземеш? Да, регистри, какво се казва? Долния глас, долния, да, защото не може. Започваме? Да, да, да не обясняваме. Ти не вярваш на никого. И за те болка е любовта. Нема, не го правиш. Знам. Чакай по-драматично от тук нататък. Много други раниха те с лъжи. Замълчи. Всичко бездуми знам. Натисни! Дай избърша сълзите ти. Остани, а не тази нощ, няма да си сама. Микрофона хвани. Аз съм тук, да ступя ледовете на страха. Само чуй моите думи сеги. Ела, не си жена, която може да е сама. Ела. Сядай, айде, свърши. Вечер на Северозапада. Добре, да се почне тогава с една истинска... Ти не вярваш на никой. Стига, бе! Това нещо има чувство. Ама ние... Не може да се подигравате на всичко. На мен ми хареса в началото на клипа чувството. Кой искаш да покажеш това? Чувството как се играе? Така е. Давайте, ай вечер на Северозапад. Искаме да започнем с... Северозапад. Пролета на рамото ми кацна. Пролета на рамото... Тогава... Ей... Преди да започнем, може, има ли време за една истинска история? Днеска ми я разказахте. Нали Северозапада? Да, да, история, която ми е казала... Давай, вие си правите, аз просто опитам да ви контролирам, което е невъзможно. Във Враца, в ромската махала, стана голем побой. Да. Много голем побой и извикали барети и жандармерия да разтърве ромите, които се бият. Да. И отиват специализирана акция, натръшкали ги, спрете се, биете по земята и срещу тях обаче тича един много голем. Аре, ще го кажем, цигани с една качулка и тича срещу тех. Как с качулка? Просто качулка, човекът бил с качулка. Свичър, да, такъв, да, с свичър качула, и тича срещу тех. И баретите му викат, спри, това е специализирана акция, спри! Обаче то човек не спира, продължава тича към тех, спри, легни на земята, това е специализирана акция. И както он не си тича, една барета видава, че няма спре, отива един шут в главата и то погръва в калта и една циганка и вида, мале, баретите отепаха Цецо глухия. А сега ще е време за историите, които ни изпращате на адрес severozapad@slavishow.com. Краси, ще си вземеш и сценария или... Взимам го. Бали, това е история. Имаме червена точка. Това е една история. Тук, да. Нема. Не е лошо да дори. Служете червена точка, да. Те. Няма смисъл тук. Как да нема. Една история, която ми разказа наш приятел, фронтмена на Северозападняците, бай Иван Джейсона. Иван Костов. Кой е Иван Костов? Така се казва той. А, помисля, Иван Костов. Той се казва Иван Костов. Паднал ти е Боже. От Вършец. Защото ти да пееш и се разпадаш. Не, чувство давам. Чувство даваш? Да. Падат ти микрофони. Ти не вярваш. Стига, бе! Стига с това! На мен хареса ми тази песен. Това е емоция. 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 Каза, че е пролета чука на вратата. Пролета на рамо. И тази история ни е разказа фронтмена на Северозападняците, бай Иван Джейсона.
Една баба била изнасилена и по време на процеса. Чакай, бе, как? По време на процеса. Съдята се обърнал към нея. Бабо, съжалявам за това, което ще попитам, но трябва да изясним фактите по процеса. Кажи ми, кога ти беше най-тежко? А бабата казала, най-тежко ми беше, кога ми вдигнаха краката и пръста от обувките ми се изсипа върху очите. От Десислава Тодорова... Да, била на градината. Чакай, бе! Що да обясняваш и ти? Десислава Тодорова, здравейте, пустиняци, да ви разкажа една историка от село Власатица. Това е Врачанско. Кое село? Власатица. Знаеш, Власапица? Знам го. Да, така се казва. Власатица. Едно дете се връща от училище и рекло на баща си, тате, тате, кажи два гълъба бели. Бащата си работа по двора, изобщо не обръща внимание. Сина викнал сито, мани, викнал на сина си, мани, съджи, имам работа и не мога да разправям с тебе. Обаче детето сърд и се навира на баща му и вика, кажи два гълъба бели. Накрая макията на детето не издържа и рекла на мъжа си, деве пустиняк, кажи два гълъба бели. И човека рекал, тебе, добре, ще ти кажа два гълъба бели. Детето рекло, да едеш два дедови дебели. И бащата рекал да ги еде макити, що нама накара да го каже. Добре, кое е смешното в тази история? Не знам просто... Кое е смешното? Не знам хората... Нещо ти се смееш, и той другия се смее. Не, тя е поучителна, не е толкова смешна, колкото е поучителна. Да, който купае гроб други му... Така, тук сега една история от времето, когато имаше ТКЗС. По време на обедната почивка сламата легнали един враз друг, един работник и една работничка. Обаче летели много мухи, които в северозапада им викат муй. На мухите муй. Жената се въртела, ритала, бутала да гони мухите, а мъжа искал да поспи и тя му пречи. И по едно време той не издържал, казал, ама Цветано, аз стига се въртела, ма. А тя рекла, има муй. И той е рекал, е, я имам, ама са не фала. Преди много години... Преди много години в едно българско село. Минавам... Коя разказва тази история? Еми, не си е написал името. Човек, но може... изпратена ви. Изпратена ли? Разбира се, просто да. Не изпратена, има, което го казвам. Има кола за това. Моля? Има кола човека за това. Затова си не написал името. Ти знаеш за кого говоря. Давай. За подарък. А, че има кола. Да, да, да. Че ти? Да. Преди много години в едно българско село. Минава мъж с дълги ногти на ръцете покрай седналите на една пейка възрастни хора и те го питат, Иване, оти си не отрежеш ногтите, бре? И мъжът отговорил, драпам мама по гръбо. Кое е смешното краси на това? Чуй се. Смешно ли е? Не, не, кого е, хората... Аз теб те питам. Ма нас интересува... Зрителя. Зрителя. Ние правим всичко в името на зрителя. Той давай, е нашия лакмус и критерий. Извинявам. Аз гледам нещата от окото на зрителя. Мен, не ме интересуваш ти, дали си го разбрал. Че се ядосвам, че съм на диета и не съм ял нищо цел ден. Между другото, ти така са подул, че приличаш на футболна топка се едно си бременен. И подул съм се, не мога за 10 дена свала подутината. Защото задържал вода. Задържал вода. Ядеш, тъпчеш се. Миналия месец каза, Слави, не знам какво ми става вечер, като седна да гледам и по една кутия шоколадови бомбони. Е, затова си така. Нали към ония ден казах, че ослабна 20 кила? И как се ослабнеш? И ти ми така, какво искам в замяна, аз казах любов. Каква е любов? От твоя страна. И ще ослабна 20 кила. Добре, айде отслабе. Давай. И тогава ще ме гледаш само с любов. Само с любов, добре. Искам супер готино отношение към мен. Така, Людмил Иванов от град Бяла Слатина. Един старец тръгва за пазара в Бяла Слатина. Стига до вратницата и бабата се провикнала, ей да ми купиш нещо. Отишъл старецо на пазар и гледа на една Сергия сума народ. Пристъпил да види какво продават, поразгледал се и харесва на една лупа. Пита това на Сергията, какво се прави с тази лупа? А пазарчията взема лупата, слага си пръста под нея и дрете, като видя колко голем, му остана пръста и веднага купил. Прибира се дрета на вратата, какво ми купи?
Старецът сваля бръже гащите, вади лупата, го показа на бабата пред нея и бабата рекла: мали, от кога не съм го виждала толкова голем. Лега на леглото и си дига краката. Старецът фана с лупата и гледа между краката и река: мали, кое ще го мандръса това, ма? Уважаеми зрители, за всяко нещо има нужда от пауза. Ако аз не пусна антракт, ще получа инфракт. Антракс? Блъкни бе. Уважаеми зрители, ще видим след малко.